nova. Čekaj, da li samo kažem dve, tri? Аз много години работам, много години ме посещам, аз вас или мене, от таки хубави веселба, такви хубави хора. Нема нигде на света. Пред три години ми беше некакъв приятел от Испания и ми пича, аз се сърдим, жалим се, нема работа, нема това види български хора, клиенти, брато, не се посещаме. Брато, тие си на големи, големи, големи работи, и тие за година, две, три, ти направиш още два, три хотела. Така и беше. Кажи, имаш български хора, имаш български клиенти. Ти се не притеснявай, брато. Това е зачива си. Чи, не ме притеснявай сега. Много хубави приказки на Америка, много хубаво, душа ми е пълна, сърце ми е пълно. Гледаме сега, всички весели, всички хубави, нова година, искам да ви отправам още за 2, 3, 5 секунди 10. Пожелавам ви всичко най-хубаво, пожелавам ви да сте здрави, живи, прави, да имате среща, да имате посещение, да ви деца бъдат живи, да ви дойдете пак. И да живеете дълго, дълго и такива народ да бъдете. Може да кажем 9, 8, 7. Не поздравих мои брати и сами, ама вас е по-късно от 12. 6, 5, 4, всички. Ajmo, bravo.
Thank you.
Oh,
slavosti. Da iskače kroz prozore. Radio